Приключенията на хитър Петър. Хитър Петър ням. Хитър Петър задянал на гръб товар дърва и отишъл в града да ги продава. Дървата били тънки и дълги, затова като вървял из улиците, Петър викал на хората: „Хей, пазете се! Дайте път да мина!“ Един надут чорбаджия видял и чул Петър, но не искал да се отбие от пътя. Дървата закачили дрехата му и я скъсали. Чорбаджията се ядосал, скарал се на Петър, хванал го за рамото, заблъскал го пред себе си и го отвел в съда. Разгневеният чорбаджия показал на съдията скъсаната си дреха и се оплакал от Петър. Ти, байно, какво ще кажеш за твое оправдание? Обърнал се съдията към Петър. Хитър Петър поглеждал ту чорбаджията, ту към съдията и мълчал. Съдията повторил и потретил въпроса, но Петър все мълчал. Тогава съдията попитал чорбаджията: Защо си довел този ням човек? Преструва се. По улицата викаше, колкото му глас държи. Пазете се! Дайте ми път! Отговорил чорбаджията. Край.